Това е една от лъчезарните възпитанички на госпожа Липчева, която ще ни каже всъщност как се чувства тук, в това магическо място, където се ражда музиката. От колко време пееш? Аз се казвам Симона Ангелова. Пея тук, мисля, че вече 4 години или почвам пета, не съм сигурна. И тук изключително ми харесва, аз не мога в момента да си представя да пея някъде другаде и да не съм тука. И да пък най-любимата ми... Любимия стил? Да, музика е поп и джаз. Поп и джаз. Според те всеки ли може да се научи да пее? До каква степен е ролята на таланта и откъде е започва всъщност ролята на труда и на упоритостта? Ами, всеки има шанс да се научи да пее. Стига да го иска. Ако не го искаш, няма как. Просто желанието е най-важно винаги. И а пък таланта, той ще играе важна роля и той. Има как да се него. Тук се чувстваш прекрасно, а на сцената как се чувстваш? Има ли някаква сценична треска? Ами, добре няколко така години. Може би много се притеснявах, вече почна така да постигам и не ми е чак кой знае какво. И даже се кефя като стъпя на сцената и ми е много яко. Твоето пожелание към групата и към госпожа Липчева? Ами, най-вече госпожа Липчева и Ники да са много здрави, са много щастливи и да продължаваме да имаме все по-големи успехи и да продължаваме заедно напред. И аз ви пожелавам още много успехи.